Добър ден, това е прогнозата за времето на TV7. Днешният ден е слънчев, а се очертава и да е горещ. Температурите бързо ще се повишават и след обяд ще бъдат отчетени стойности между 29 и 34 градуса. Малко по-прохладно ще е само край морето. Ето и подробностите. По нашето Черноморие слънчевото време продължава. Ще духа до умерен източен вятър, който след обяд ще се усили и ще носи прохлада. Температурата на въздуха ще достига 27-29 градуса. Морската вода на север е 22-23 градуса, а на юг 24-25 градуса. Времето у нас през следващите няколко дни ще запази летния си характер, ще е слънчево и все по-горещо. Временни заоблачавания очакваме в четвъртък и в петък над източните райони, а в събота и над Западна България, но вероятността за валежи е много малка. Понижение на температурите и условия за валежи ще има едва в неделя. Такова време ни очаква. Аз ви желая хубав следобед, а вие останете с TV7.